Здравейте! Ние се връщаме, така да се каже. Отново. Да. Съжаляваме, че от доста време не сме правили, но не намирахме време и... Какво още? И проекти, училище, някои ходеха на работа. Да. И просто нямахме време много и отново ще започнем да правим клипове. Този път ще сме по-активни и така. Да. Очакваме вашите предложения за видеа, за влогове, За каквото се сетите. за теми, предизвикателства. да не забравяте. Какво друго? Не знаем ние за какво да говорим и в момента ще го мислим. Да, ще го караме на према веста. Говори по-силно да е. И така. И така, да, и така. И така. Ами... Да. И за какво говорим? Ай, давай. И така. За какво ще говорим? Като цяло днес нямаме набелязана тема, но... Айде да говорим за... Да. Точка. И така. Култовото и така. И тъй. Добре. За какво ще говорим? За... Чушки. С Боб. Добре. Аре сега вече сериозно. Толкова съм сериозна. Пръскам се от сериозност. Добре. Тъй, понеже... Да. И какво викаш, понеже? Добре, айде да говорим за абитюрентите, за баловите, за завършването на майски клас, бла-бла. Точка. Айде, почвай. Раз, два. Едно! Абе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Добре. Говорим за абитюрентските балове. Добре, темата ни е готова, сега обаче... Какво ще говорим? Еба си чудото. Давай мнение. Абитюрентските балове, защо, скъпи момичета, гледате да сте като порно звезди, а не сте, примерно, прилично облечени, грамирани, защо залагате на изкуствените коси, мигли, всичко, ногти и така нататък. Бъдете естествени, бъдете си вие, защото всеки един човек е уникален. Защо вие, момчета, гледайте да сте максимално обръснати от всякъде, ако може даже косата, не косата, да остави косата е нормално. Ако може веждите даже да си ги обръснати или нещо, да знам. Да нямате косми. Защо? Другото, което е, защо всички гледате да сте с най-модерната кола, с най-модерната рокля, с най-модерния телефон. Това е една вечер, в която на следващия ден ще си дадете равносметка защо по дяволите пръснах толкова пари за една вечер. Не разбирам. За една проста... Добре, айде две да са, две бал. Две бал. Две бални вечери. Да, това иска да кажа. Тъпо е. Много. Значи за обувки. Особено за обувки. Дали ми по 1500 на 2564 лева за едни глупави токчета. Да. И за какво? За какво? Я си вземайте едни пантофки там за 10 лева. Облечете някаква стилна рокля, хубави обувки, хубав грим и прическа, които да ви подхождат, не да ми топирате косата си до тавана и да ви опира лака човек горе. И другото, което... Защо по дяволите всички си изостряте ногтите, все едно ще правите операция на някого, му чувъркате и... Не, те да си пукат дома си и да... Да, явно. Защо всички залагате на това нещо? Бъдете си естествени, бъдете си вие, защото, както казах, какво казах? Аз вече не помня какво казах, че що са два различни чорапа. Добре, няма значение нейните чорапи в момента, аз съм по-важен. Отново съм с различни чорапи. Обявявам ги за двойка, айде. Хубавото е да си изкарате добре, да сте заедно, защото повечето випуски или на всички балове, всеки хори, където си иска, прави каквото си иска, което мисля, че ако изкарат, защото вие сте последна година заедно и е редно да си изкарате вечерта всички без изключения. Да, последния ден заедно, защото след това живота направо ви таковата. И да таковата. Да, и просто мисля, че най-редното е да си бъдете заедно до край. Да. И да разберете, че
трябва 5 години да сте задружни, или там колко сте били заедно, да сте задружни, а не разделени на някакви тъпи групички, защото, стига ми прави зайчета, защото след време, че е много зора да са, видите всички заедно. Някои са заминали по чужбина, някои ще имат прекалено много работа и няма да можете да се видите. Ще разберете, че след време ще си липсвате един на друг. И най-хубавите години са ученическите години, въпреки че... Гимназията, брат. Да, въпреки че никой не го осъзнава, но след време този факт ще застигне абсолютно всички ни. Добре, понеже клипа стана 5 минути и 40 секунди, почти, да кажем, претърпяхме някои промени. Днес ще претърпим други. Да. Някои ще бъдат с... Татуировка. О, да, татуировка. Други ще ги правят малко по-късно, но важното в случая, че отново сме така само тук. се чува, нали знаеш? Да, чува се. Че отново сме тук, че отново ще ви забавляваме, че отново ще правим откачени клипове. Който иска може да хареса, който иска... общо взето избора си е ваш. Така че... Да. Това е. Ще се видим в следващия блог. Надявам се да давате предложения за клипове, защото не да стане като днеска, понеже малко зацепихме. Ето, тя вече спря да мисли. То при нея е, да. И така, хора. Окей. Хайде. Чао. Чао на всички. До нови срещи. Бла. Или там как се казва. Чао. Чао.